Здравей, Яшар, Драгомир, как ще коментирате цената на биткоин? Да, здравей, Борислав, за Йохел Кити, Дан Шорта пак погреба биткоин. Той е умрял, ма! Здравей, Даш, добър вечер, ще ви гостува ли Цветан Радушев и въобще ще има ли смисъл? Даш, спомена, че си го поканил. Този коментар, този въпрос го видях преди да започнем, заради това се подготвих. Отворих последният епизод на Добро утро крипто, излъчен в българския крипто канал, в старият ни канал. И ето тук, нали, има линк до този канал, в който гледате в момента. И ето тук е коментарът от Цветан Радушев, поснат преди две седмици. И как да видя точната дата? Ама не, тя точната дата е ясна, дата, защото е излъчването. 26 февруари. Нека да видим каква е била цената на биткоин на 26 февруари. Мишката ми веднага отиде тук, защото очаквах да е тук. Та не, 26 февруари ето тук. Значи цената е била между 43K и 47K. Най-вероятно е тук под дъгната ептен. Особено, без съмнение, всички сме отдали 44K. Идеята е, че тогава биткоинът беше паднал от 50 и там колкото е, до тук с 13 000 долара. За 1-2 дена. Нали? И той пише тук на четвъртия ден. Така. И Цветан Радушев пита, как ще коментираш цената на биткоин в момента падна с над 11 000 долара за седмица? Какво за седмица е тази два дена? Та, и аз тогава дойде ми има за крокодилите с тяхното носле и двете очички е така и следят от блатото. И между другото много се смях. Някой е постнал нещо невероятно в Facebook лавче таковата. Групата мисля, че само секунда в момента ще потърся таковата. Таковата. Да, някой беше поснал на 60K, като дарихме. Много се засмях. Само за мен, просто много свещо ми стана, като го видях това нещо. Нов all time high, така. Няма коментари. Тук не е коментара. Така. Не мога да го намеря. Но въпросът е, че някой беше поснал едно гифче, което буквално беше как един крокодил се потапя. Много се смяха. Хай файв на който го беше поснал. Като го беше поснал този гиф. Много се смяха, като го видях. Разсмяваме със сълзи. Къде го намирам? И ако пробвам да добавя коментар. И ако тия къде са гифове. Това ли е? Не, емоджи. Това ли трябва да цъкна? Не, това е буквално за емоджи. Къде са гифовете? Това ли е гиф? Да, чакай само. Крокодайл, така ли се пише? Как се пише крокодайл? Ами, не знам как го намеря, но адският гиф беше. Та идеята е, че за Цветан Радушев покрай него пуснах лафа за крокодилите как се потапят, когато цената на биткоина тръгне горе, а когато цената тръгне надолу, крокодилите излизат от блатото и почват да коментират. И аз му кажа, ще коментирам, че биткоина умря. Саркастичен този коментар в кавичките. Хората, които нищо не разбират крипто, се притесняват от този спад. Хората, които отдавна в крипто и варят пари в момента, като се възползват от волатилността. Тук ми е истински коментар на ситуацията и там, нали, обяснявам, че никъде ми така голяма волатилност е перфектно за трейдване, ако знаеш какво правиш. Ти от кои хора са ти, които се притесняват на 10 000 долара спад за една седмица, от тях ли си? Мен не ме притеснява. И яда, тук някакви коментари и въпросът е, че Сатоши Накамото му написал, как ще коментираш цената на биткоин? Увеличи се с 19 000 долара за две седмици. И Цветан Радушев, ще ми дадеш ли писмена гаранция, че цената ще продължи да расте? Щом толкова дебила предсказанията, сигурно си купил на време и вече си поне милионер, закачен за нерегулиран пазар, никой не може да е сигурен. Напълно съм съгласен. Закачен за нерегулиран пазар, никой не може да е сигурен. Напълно съм съгласен. Така че, за каква писмена гаранция говорим, че цената ще продължи да расте? Естествено, всички, които инвестираме в крипто, поемаме голям риск. Говорим за това, за потенциала, една нова създадена фалшива интернет валута, едни funny money, едни магически пари, едни пари, където са 10 000 бройки за една пица първата транзакция, която е гати мима, да стане World Reserve Currency. Ама такава спекула, ама такъв муншот и така нататък, естествено, че приемаме огромен риск и никой не дава никаква писмена гаранция, че цената ще продължава. Заради това слагаш 10% от портфолиото, 2% от портфолиото, който колкото му толерира риска, който колкото е убеден, който колкото ги разбира нещата и така нататък. Та Цветан Радушев, ох, човека, много ми се ще да мога да кажа добра дума за него, да го похваля за нещо, но освен, че има скептицизъм, което е хубаво, хубаво е да имаш да си скептичен, защото това те предпазва от пирамиди, от измами и така нататък. Това е хубаво.
но с нищо друго не мога хваля. Писмена гаранция искал, че цената ще продължи да расте. Аз имам ли писмена гаранция, че цената ще продължи да расте? Значи, можеше да продам всичките си биткоини, кът бяхме и тук на 40к, не ги продадох. Кът падахме надолу, можеше пак да продам, защото поне да изляза на печалба. Не ги продадох. Като дарахме 60к там 58, може да изляза още повече на печалба, не ги продадох. Значи това си иска ужасно силни ръце, се казва, нали, е израза, но силна воля, силна увереност, силна еди си какво и така нататък. Да си с много здраво съзнание за това какво да очакваш и така нататък. Мисля, беше, никой на мен нищо не ми дава, никаква писмена гаранция и така нататък и така нататък. Та това ми е за Стан Радушев, нямам какво повече да кажа, освен че човека не мога, само още да мога да кажа, затова ще се мъкна сега. Това е. Стан Радушев стана новия Дан Чорт, трябва му измисля някакъв прякор, че е такова. А, и между другото, докато сме на тази тема, знаете ли какво между другото, сега сетих? Защото, нали, въпросът е, ще правим ли подкаст така нататък. Значи, той беше коментирал някъде, че идвал в София, ще ли сме да правим, нали, подкаст тук в София, и аз съм си бил покрил. Точно когато той е дошъл в София, мен точно ме е нял. Ами пич, ти дойде точно преди 3 март. 3 март е почивен ден в България. Нормално е хората да слеят празниците. Събота, неделя, понеделник, вторник, сряда. Или сряда, четвъртък, петък, събота, неделя. И така нататък. Така правят българите. Сливаме празниците, вземаме си почивка. Яда, яда, яда. И съответно мисълта ми беше, че той ми каза, аз ще дойда точно преди 3 март, сега ще се видим. Ми не пич, баш преди 3 март, ма нямаше в града. Не аз да съм, бягал или не знам с какво и така нататък. И съответно той беше коментирал някъде, че тако. И с него разменихме имейли. Аз му изпратих имейл, в който го питам. Как да споделя екрана? Ще направя скриншот и ще споделя екрана. Всичко, което показвам в този скриншот, е на 100% публично. Няма private data, няма, как да кажа, няма private имейли, няма, абсолютно нищо няма. Така. Мисля, че моят имейл, който аз показвам, е на 100% публичен и видим, ако се поразродите малко в YouTube канала, ще го намерите. Същото и с имейла, до който аз му пиша. Така, аз написах, ще ме разкарваш ли наистина до Шумен? Следващата седмица мога да мина по пътя към Варна, ще правим среща на канала. Бих предпочел вместо това да се направи подкаста онлайн, дистанционно. Това е което аз му пиша. Той ми отговаря, другата седмица не съм в града. В кой канал ще говорим с теб? Предлагам в твоя, за да могат твоите фенове после да гледат дискусията. Все пак ти ме покани. Добре, ще ти питам единствено, какво ще стане, ако изчезналият Сатоши излезе утре от пазара? Няма да задълбавам в алгоритми и други теории. Добре, Цветан Радуша, веднага ще ти отговоря на въпроса. Ако утре Сатоши Накамото се появи и си продаде 1 милионата биткоина с маркет ордер, ще срине цената на биткоин. Предполагам, че това е което искаш да чуеш и то е абсолютно, та истина е реалност. Абсолютно е така. Изчезналият Сатоши, утре появили се, ще срине цената, ако реши да си маркет ордер, селни всичките биткоин. Абсолютно е така. Разбира се, и аз поемам риска. Този риск аз го поемам, аз съм наясно с този риск и го поемам на 100% и си жена до момента успеха от взетият риск. Естествено, можеш пък и да нямам успех от този риск. Риск печели, риск губи. Всеки си взема решенията сам, всеки си носи кръста на гърба. Спирам да говоря с Стан Радушев, много задълбах, но просто иска да апдейтна зрителите с всичко, което има около него като движение. Към момента не сме се разбрали за подкаст. Но колкото повече му виждам негови писания, толкова повече губя желание, защото има лойка да говориш с хора, които са против биткоин, но имат адекватен начин на мислене, а не просто да казват крайни неща от рода на мисля точно на комото, ако пройде 1 милион биткоина, кой ще стане? Да, беше срин